Включих се в стажантската програма, за да науча приложеното от университета, за да упражня своите умения и за да науча как се пишат пресъобщения и статии. Беше много интересно, цялото лято беше вълнуващо и изпълнено с много важни задачи. Научих се да съм отговорна и да не закъснявам с сроковете на задачите. Кандидатствах в стажантката програма на Трикон, за да оползотворя своето лято и да се докосна до реална работна среда. От стажа успях да науча как се създава съдържание за различните социални мрежи на различните клиенти, тъй като при тях има специфики и особености, които трябва да се спазват. Научих се как се пишат пресъобщения правилно, как се изпращат до медиите и как се пишат статии на различни теми, които могат да бъдат политика, здраве и бизнес. Беше много интересно за мен да приложа научното от университета наистина на практика, тъй като до сега беше само теория и приложих всичките знания от лекциите. Научих се да пиша статии, как да организирам по-добре времето си, както и да работя в екип. Моето лято в Трикон беше вълнуващо, запомнящо се и изпълнено с много знания и интерес. Моето Трикон лято беше трансформиращо, защото ме предизвика да изляза от зоната си на комфорт.